Всички национални празници на България са започнали да се празнуват в различни години и традициите при някои от тях се променят през годините. В своя студия към новата си книга «Пътища към освобождението» казанлъченът професор Петко Петков развива темата за това как са се изменили празниците в родината и подробности за тях. Има на много голяма студия за официалните празници у нас. От 1879, от създаването на новата българска държава до наше време, тези въпроси много ме интересуват наистина и аз си поставих за цел и представих на аудиторията това мое изследване, как през годините са се развивали тези празници. Вероятно ще бъде интересно на публиката в Казанлък да узнае, че ние имаме национален празник съвсем отскоро, от 27 февруари 1990 година. До тогава държавата 111 години имала само официални празници. И съответните власти издигат някой един по своето време там, като първостепенен. Известно време това беше 9 септември. Професор Петков също разглежда и нашумелия през тази година казус дали 3 март трябва да бъде националният празник на България. Същата власт, която не беше слязла напълно от пиедестала на своето величие, в началото на 90-та наложи 3 март за национален празник. Без обсъждане, без дискусия, без експертно мнение, без сега познатите ни медийни консултации. Така че тази дата се превръща по този начин в нещо повече. Тя става сакрална. И дори авторитетното и експертно говорене за недостатъците на събитието, което тя символизира, днеска се приемат и то за жалост, от не много и не винаги просветени хора, като едва ли не национално отстъпление някакво. Според професор Петков, най-добрият вариант е гражданите на Република България сами да изберат своя национален празник, който чувстват най-близък до своята история и народна памет.